Здравейте, приятели! Вие сте с Култура на царството и както винаги ние идваме при вас с много желания, с много любов, с голямо приемане и с голямо благословение. Днес в нашето предаване е моята скъпа приятелка Дима Илиева. Съм ме поканила, защото нещата, които говорим в Култура на царството, не са просто теории и доктрини. Това са истини, които действат. И тъй като ни насърчава Исус, че го победихме, т.е. победихме врага с кръвта на Исус, кръвта на агнето и с силата на нашето свидетелство, точно за това искам сега да дадем едно страхотно свидетелство. За това как Божията милост и любов може да трансформира един цял живот. И то за толкова кратко време, както ще чуете след малко. Дима, искам да те попитам, ти отскоро си при нас. Каква беше първата среща с благодатта на Бога? Какво преживя още тогава и в последствие? Здравейте от мен. Аз много благодаря на Лигия за възможността, която ми дава. Развълнувана съм за това, защото имах една малка скобичка, едно предисловие. Някъде около 5 години се бях окопала вкъщи. Не излизах, не контактувах само с няколко човека. И това беше един период на застой в моя живот. Може би Бог е работил много сериозно в мен, но тогава не съм го оценила. Както и да е. Изпаднах в една крайност, когато моят дом беше моята крепост. След някаква криза. След криза, точно така. След криза. Или по-специално исках да развия и развих, разбира се, един страхотен бизнес, доста печеливш. Но това естествено ме прати в една плоскост. Много е тънка границата между това да правиш бизнес и да прославиш Бога и да правиш бизнес прославяйки себе си. И аз изпаднах в другата крайност, поради което благодаря на Бога, Той ме спря по един много драматичен начин. Няма да влизам в подробности, но това се оказа пагубно за взаимоотношенията в моето семейство. Тоест, правих бизнес на всяка цена, не чаках одобрение, за това, че толкова много исках да въвлека моето семейство във всичко това, което правих, че чак ги отблъснах от себе си. Откъснах ги, буквално занемарих всякакви взаимоотношения и един вид, щом не си с мен, ти си против мен. Те се почувстваха изключително зле, отхвърлени, отчаяни, обезверени и нишката на моите взаимоотношения с семейството буквално беше накосана. А Дими, в какво се изрази твоята депресия? Какво преживяваше тогава? От един ден човек, аз се изпаднах в другата крайност и се затворих вкъщи. В смисъл, контактувах с няколко човека, нищо друго не правих. Мислих, че това е всичко, което мога да направя и съм стигнала до края. И че това е един от най-големите провали в живота ми. Значи си се чувствала като провал? Да, чувствах се като един огромен провал. И това 5 години? 5 години приковаме вкъщи на един футиал и виждаш как живота тече, преминава. Даже нямах усещането, че живота преминава. Да, просто аз съм там някъде, в нищото. И стоя и това е. Следствие на което много неща се затлачиха, нали? Много неща се затлачиха. Тоест аз спрях да обръщам внимание на себе си, на здравето си. Да не говоря, че докато имах добри доходи месечни, в един момент слезнах под нулата, т.е. с задължения към банки, към институции и така нататък, и почти никакви приходи. Но и никаква подкрепа от семейството. Да. За това, защото аз ги бях вече отблъснала. И какво се случи един прекрасен ден? И тогава един топъл ноемврийски ден се появи Танчето Бонева, и с много тънък конец, една въдичка, една стръв. Трябваше да взема някакъв продукт, поръчан от нея. И тя казва, искаш ли да се видим в Лигия и ще ти го дам там. Къде живее Лигия? Оказва се, че просто няма да правя никакви усилия. Пресичам
пресичам булеварда и съм в Лигия. Отидах, честна дума, просто да си взема това и да приключа. Да се затвориш пак. Отново да се затворя. Но там ме чакаше една изключителна изненада. Атмосферата, в която се потопих, това е атмосфера на любов, на милост, на приемане, без критикуване, без осъждение. И това толкова много ме докосна, че си казах, то толкова хубаво, като че ли може би е само за в момента. Да. Едва ли би продължило по-дълъг период от време. И наистина си тръгнах много докосната, много разтопена буквално се прибрах вкъщи. И следващата сряда реших да отида отново да видя дали това отговаря на истината или не. Атмосферата беше същата. Нещо повече, това, което много силно ме впечатли, беше групата от момичета и не само, мъже и жени. Момичета на понад 40-50. Да. Които бяха толкова различни, различни като характер, различни като възраст, различни като образование, като менталитет, ако щете, но толкова заедно, толкова силни, толкова в единство към Господа. И това нещо нямаше начин, то няма начин да ни те докосне, то няма начин да не те впечатли. И всъщност аз разбрах, че тук е моето място. Знаете ли? Какво се промени след това в твоя живот, от състоянието на депресия? Останали, продължили, помогнаха ли ти всички? До тук бях с депресията. В същия ден тя приключи. А страховете да излезеш от къщи, да правиш неща, да пътуваш? Да, ще кажа, че по време на депресията, окупавайки се в къщи, значи аз се обездвижих тотално. После дойде страх при падане в автобус да пътувам въобще с градския транспорт. Обездвижването се свеждаше до това, че аз просто изпитвах ужас само да отида до магазина и да си пазара. И искам, тук е момента да ти благодаря, Лигия, наистина, защото аз видях освен атмосфера на любов, атмосфера на приемане, видях и атмосфера на грижа. Персонална грижа. Че кипи живот усетих, защото обществото. Да, Лигия просто ме хвана и започна да извървява път с мен на гребната база, за да може да се пораздвижа. Със сигурност не ти е било лесно. На всеки 5 метра да спираш. Но това беше за мен едно безценно време, защото едновременно се задвижвах, едновременно разговаряхме, едновременно се откриваше един нов свят пред мен. И този свят е света на благодата, на Божията милост, на Божията незаслужена милост към мен, към вас, към всеки един човек. И там усетих, че това е моят живот. Моят живот започна да блика. Моят живот започна да ме мами, да тръгна в един нов свят. Един нов живот. Нещо, което до този момент аз смятах, че е приключило. Наред с това, Лигия и жените от групата ме подкрепиха да отида и на лекар. Видях, че моето напълняване не е плод само и единствено на обездвижване, а има неща, които трябваше да влезнат в форма в здравето ми. И всичко беше въпрос буквално на едно хапче, на един друг начин на хранене, и леките упражнения и движения, които започнах да правя, свалиха 17 кг от теглото ми. Алелуя! Да, и това е нещо, когато знаеш, че си обичан от Бога и от хората около себе си, тогава можеш да промениш, да поискаш да направиш промяната. Да, и да дойде отвътре желанието. Не защото има натиск, не защото някой друг те кара. Не прави това без да има заплахи. Ако не го правиш, ето какви последствия. Нали, ще отидеш в ада или не знам си какво. Свикнали сме с тия осъждения. Но една страхотна фраза, която си е нейна запазена марка, когато започнаха промените и веднъж си спомням, че каза: чувствам се както Алиса попадна в страната на чудесата. Така е, защото не спират нещата до тук, приятели. Бях занемарила
с огромни дългове към определени институции. Отново ми беше подадена ръка. Свързаха ме с човек, който знае нещата отвътре. Помогнаха ми и сега в момента просто финансите и дълговите започнаха да ми намаляват. В момента, в който взех решение да направя нещо по въпроса, се случиха невероятни чудеса, но нека да карам подред. Значи това не беше така мое хрумване, вижте, трябва да си оправя финансите. Ами Бог задейства много бързо нещата в живота ми. В групата имаше компетентни хора, които подадоха ръка. Точно така. И нещото, което изигра огромна роля в моя живот, за да взема бързи, адекватни решения, това беше поканата ти към участието ми в тренинг за творци на история. Да. И като чух, че трябва да присъствам, аз дигнах ръце и викам, мама, семинари. Платено на всичко. Пък и платено, да, то по принцип знам, че трябва да се плаща. Да. Бях свикнала да хода на семинари, организирах, участвах в семинари и викам, Боже мой, поредния семинар и дали да го платя това обучение или да не го платя. Защото разбирате, че по-добрият вариант да си плата сметките и да имам някой лев за храна на моя хал, когато човек е минус под нулата финансово, ако щете преди това емоционално, или просто да отида на този тренинг и първият ми въпрос беше какво да очаквам на този тренинг. И толкова миличко ми каза, ами очаквай неочакваното. Това беше експлозия. Викам, аз, Господи, трябва да бъда там. А той е верен. Той просто снабди сумата, която трябваше да плата. И тя не беше малко, все пак, нали, говориме за 80 лева за тренинга. Или... Да. Да, тогава беше по-малко. Тогава беше по-малко, да. Но колкото и да е, това си бяха пари, които трябваше да извада, без да знам какво да очаквам. Да. Когато отидах там, видях, че това не кореспондира с нито един семинар или обучение, или конференция, или каквото и да било. Точно тогава човек разбира какъв е призива на Бог за живота му. Депресията къде остана? Много назад. Да, депресията няма, тя просто не съществува вече, да. И тогава на този тренинг дойдоха много силно думите на Бога. Хората ми погиват поради липса на знание. И аз се замислих, така казвам, Господи, малко четем Библията ли? И явно пък си мисля, че не е това. Защото знаем, че всеки човек чете Словото и така, но тук беше конкретно в финансовата област. И почна да усещам, че става нещо за не много популярна тема сред Божия народ. И реших да споделя в групата. И знаете, че когато Бог говори, той задължително потвърждава. Не говори само на един човек. Точно така. И тогава, когато споделих в групата, се оказа, че Бог е толкова велик, толкова добър, толкова верен. Не само, че беше казал това, но беше подготвил и хора, които бяха и са между нас. Тръгнеш ли по правия път, възможностите идват. Да. И така плод на този тренинг, не плод на моето чуване, плод на този тренинг творци на история, се породи и тренинга, финансовия тренинг. Вижте, много хора говорят за финанси. Имаме изключително много хора, и професори, и декани в университета, но това са хора практици, т.е. теоретици. Това са хора, които знаят на теория как се случват нещата. Дори са много добри в това как да си вадиш пари, как да печелиш пари. Да. А тук е нещо различно. Точно така. И бих послушала техните съвети до толкова, доколкото теоретично може да се случат нещата. Но тук, когато говоря конкретно за финансовия тренинг, имаме двама човека, това са Даниела Костова и Златка Гайдарова, говорят за финанси и счетоводство. Но това са хора практици. Това са хора, които имат опит, които със своя живот... в България. Абсолютно. И това са хора, които могат, знаят и са трасирали пътя на успеха. Защото има закони, принципите които са създадени от Бога. И принципи. Да, да. И така,
И това е нещо уникално. Вече проведахме няколко такива тренинга. Виждаме, че са успешни. Виждам, че популярността и интереса расте. Разбира се, Чудесно, хора, които чудесно. биха искали да променят В твоя нещо. живот Но нещата се подредиха, стана ти ясно как да започнеш да вървиш по път, да излизаш от, как го наричахте, от минус към плюс. от минус към плюс, да, за да се устремим към финансова свобода. И независимост. А самите тренинги за творци на историята, ниво 1, ниво 2, ти си била и на тренинги с пастор Дерек Шнайдер, на ниво 1, какво най-силно те провокира, след като разбра за призива, за съдбата и кое ти отвори очите да тръгнеш по път на промяна в целият ти живот? Може би докосна се до това, практичната страна, как се изграждат системи, за да достигнеш? Да, на ниво 1 това, което ме провокира, беше, че всяка една цел, която си постави човек, тя трябва да се превърне в система. Система на малки стъпчици, които последователно, ежедневно, всеки ден, всяка седмица, месец да те карат да правиш мънички стъпчици, които да те държат в червената нишка на целта. И да знаеш, че всяко едно нещо, което правиш, то те доближава. И това е дело, и това е начин човек да направи система, да бъде последователен, да си поставя цели и като постигне една, да постави втора и трета. И когато и призива също, да знаем точно каква е волята. Кой е твоя народ, на който ще служиш? Да. За какво Бог те подготвя? И когато си целенасочен, вече знае, целта ти е ясна, ти можеш да предприемеш тия крачки, не стъпваш в нищото. Разбираш, всяка стъпка е с вяра, пак. Но вяра в това, че Бог е Той, който ти е дал призива и Той ще те подкрепя и ще те държи. Интересното е, че когато правим тия смели стъпки, пътуваме, докосваме се до съдби на хора, идват при нас различни хора с много разсипан живот, ние имаме какво да им кажем, не теоретично, а просто резултатите от нашия живот. И едно е такова свидетелство, хора, може да даде надежда на всеки един човек, който си мисли, че е провал, мисли, че нещата са свършили. Ако на тая възраст Бог може да ни съживи, нали, след 50 години, какво да говорим за младите хора? Какви подвизи може да постигнете вие? Невероятно е. Но най-интересното е, че когато правим стъпки и по-отделно в личния си живот и заедно като група, всеки път, когато се съберем, ние даваме свидетелство, установяваме, че сме направили крачка напред. И кажи какъв извор на надежда и на енергия е това за... Тръгваш си зареден, импулсиран, готов и знаеш, че това е твоето място. И това ти дава една увереност. Точно така. Аз исках още мъничко да споделя. Да споделя, че когато говоря тук за финанси, не ме разбирайте погрешно, че това е, видиш ли, ще говорим единствено и само за пари. Не, аз се бях провалила в тази област от живота си, в финансовата. И това беше причина за счупени взаимоотношения. Интересното е, че когато взех решение да сложа финансите си в правилната посока и да работя в тая посока, бях шокирана и изненадана, че Бог ме доведе до място, до което трябваше да споделя цялостно всичко, докъде съм я докарала. Докъде съм просто стигнала да излея и да открия истината, а казва Бог, и истината ще ви направи свободна. Без никой да те обвинява. Да, и седнах, събрах всички, споделих, събрах така много силно казано, понеже децата живеят в различни градове, не са при мен, но седнахме, разговаряхме с семейството си. Мъжа ми, децата ми със своите семейства, споделих и признах моя, така да се каже, провал. И тогава аз осъзнах колко е добър Бог. Той използва този мой провал. Използва решението ми да излеза от него и да видя, че точно тук семейството ме подкрепи и сега сме по-близки, по-доверчиви, по-силни един до друг. И това, което чух, беше, наистина аз не го очаквах.
аз очаквах, видя ли заради тебе, виж къде си се докарала, заради твоите... Всъщност, когато ти доби увереност, почна и от тях да получаваш благодат и приемане. И те приеха всичко това, което се е случило и казаха, ние сме до теб, ние сме до теб. Каквото и от тук нататък да се случи, ние сме едно семейство. Това за мен беше толкова освобождаващо, защото виждам, че дори и семейството ми е цяло, както никога до сега. Това, което толкова пъти съм говорила в моите видеа, в Култура на царството, че когато промяната започне от теб, нали, не се моли промени този и онзи, когато промяната започне от теб, това предизвиква верижна реакция. Започваш да виждаш промяна и в хората около тебе. Но вече толкова е различно с благодатта. Няма нужда да ги караш, да ги заставяш, да ги насилваш. Не е ли различно? Как бяхме, как сме били преди? Аз с моите деца и с хората около мен. Просто благодатта дава шанс на човека, вдъхновява го, дава шанс на човека сам да вземе решение. И когато вземе решение, дори да е в най-големия провал, без никакво осъждение, всичките ни грехове вече са простени. Разбирате ли, тия неща не ни пълнят ума както преди и ние сме свободни, за да гоним целта. Не можеш да гониш целта с всички тия товари. Все едно си тръгнал да тичаш маратон с куфари, с раници, с шапки, с вързани на краката, тежести, какво ли не. И се чудим защо толкова християни постоянно падат и се провалят. И колкото повече ги обвиняваме и търсим причина за техните провали, толкова повече те не могат да станат. Аз съм изумена от факта, че срещам напоследък хора и жени, които имат християни от дълго време, имат мисли за самоубийство. Не може да ми го побере главата. Защо? Защото са сбъркали някъде или пък дори са паднали в грях и край вече извършили са. Последната жена ми каза, аз съм извършила смъртния грях. Каква надежда й остава и как изобщо може тая жена да продължи живота си? Какво мислиш? Мисля, че тази атмосфера на приемане, на любов, без осъждение, без критикарство, тази атмосфера, тя пропива в нас. И ние създаваме точно така. И тя нас излиза между нас. И кой е в центъра? Исус. Бога на благодатта. Исус Христос. И когато това нещо се случи, когато се направи или се създаде това малко общество, то е готово да влияе. Тази атмосфера излиза. И там, където отидем, ние носим със себе си. И аз виждам на последната среща, особено, понеже другите избледняват с времето, но това беше едно приемане, едно отваряне. Хората... Пренесе се атмосфера. Пренесе се, да. Просто Исус в нас си върши работата. И ние стоим като без нашите усилия, и нищо, се радваме. Уникално. И това е нещото, и мисля, че това е начина, че колкото повече такива общества се създават, от по няколко човека, 10, на 15, 20, колкото толкова. Да, за да може тази атмосфера на благодатта, на незаслужената милост да дойде осъзнато в нас. И когато това дойде, и когато дойде това осъзнаване, естествено ставаме благодатни хора. И благославяме другите. Тъй като времето ни изтече, прекрасно интервю, Дими, просто невероятно. Тепърва ще споделяш какво прави в живота ти. Тя вече е администратор на нашите тренинги. Може да ни намерите в Фейсбук. Имаме страница Академия за творци на историята. В моята страница Култура на царството. Направих и една програма сега, казва се Полет, затворена група, където правим стъпки към възстановяване и от това може да се поинтересувате. В страницата за Академия на творци на история свържете се с нас, правим финансовите тренинги, съберете няколко души, хората ще дойдат на място. Също така тренингите за творци на история, но и дори просто една среща с вашата група, с вашето общество. Ако искате тази атмосфера да се пренесе, за нас ще бъде изключително и голяма радост. Бог е много, много добър. Не го забравяйте. Благославяме ви!